БГ, Наоплей БГ и Дучо. Ние ще играем Майнкрафт Survival. Да. Кошка. Абе! Радо, крути си гълъбите. Нищо. Аз ще Айде събера... пък трепи малко овце за вълна. Овца. Абе, млъкни бе. Значи, искам да чувате млада песничка от гълъб. Наско, я направим къщи тук. Наско, я направим къщи тук. Убих овцата и не ми... Нищо. Не, може да не ми взимаш дървото. Наско, Не. Наско, ела направи тук къщичка, ай. Това къщичка е, ела тук вътре в гората. Ела ти да събирам и вълна, бе, аз имам вече много Наско, че свои кажи, живот. че Наско, кажи просто, че сме гноми, че. Кажи просто, че сме гноми. Абе, просто не може ли да кажете, че ще живеем и тук на равното? Нищо, че е Че камък. кажи, елфи, че какви сме елфи, какво ти казват? И къде си, бе? Че... Ами аз съм е тук. Аз не мога да бягам. Това са не... Аз Защо съм... не живеем тук долу? Да. Аз живея в гората на дървета и умрах. Опа. Ма къде точно ще живеем, смисъл? Аз живея в гората, не знам за вас. Няма ли да живеем всички заедно, бе? Не даде. Еми, Душко ви казва, че живея в гората. Живеем в Ама, гората, като айде да намерим някакво смисъл. Равно място, не знам. Айде тук вътре в гората да си... Не, хора, Търсим полянка, ай, търсим полянка. хора. Кажи. Искам да кажа едно нещо. Дали да правим една дупка, като сте попал и долу да са нещата? Добре, ама айде смисъл някакво на по-равно място. И ако убиш кошката ми, дай мисло. Ма се оставих... знаете ли Не, какво? Ало? Гъби. Искам... Хора предлагам ви горе на планината има едно такова равно място, там трябва да махнем дърветата, иначе е равничко, много равно. И живеем и отгоре на планината, сме гости. Ти бе, добре. Сме погубете на олен. Да, че, какво Някой да знаете... дойде до мене да ми даде храна, защото мърдам като мравка. Наско я при мене. Чакай. Хора, ви за гъби не сте ли чували, бе? О, мага, ще крафтвам, знаеш как ще крафтвам? Слагам си крафтинг тейбъл в ти. Наско ти не покрили са. Не Не, знам, аз тук виждам зомбите. Зомбите, баняк. той не е Наско, тук. Ей, сега ще дойдат Не кошка. мога! я при Не мене. мога! Ела ви само място, да спата вишка. Искам хора някой да намери някакво място, в смисъл да таковаме. Намерих виско, трябва да махнем дърветата, иначе изключително гладко. Къде си, Отгоре на къде си? планината. Къде Телепортира си? се при мене. Изгуби си Значи, крафтинг тейбъла. хикса ми минус 590, куто ми 97, взета ми 253. Радо, спри. Елати в уна с голямата... Елати в уна... Чай, Радо, ела след мен. Добре, сега. Искам някой да ми даде нещо, защото... Пазете ма! Какво? От зомбито! Радо. Добре. Сега, дръж, Ох, душата ми. И ако имате гъби, ми ги дайте. Не. Наско, Аре, тук да живеем, аре, тук да живеем. Веско, ела за малко при мене, Веско, ела за малко при мене, моля да Той чуя. дърво си го... Хора, айде тук, айде да влизаме от тука. Аре, той да ни е Веско, като ела за позият на... Хора! ела за малко при мене. Чакай, искате ли да правим тук да влизаме? Къде Ти ще тука. е голямото дърво, Радо? Ела за малко при мене, Радо. моля ви са. Чакай, че точно спра да мрънка, бе. Кажи, Тука, махам Абе. дървета и в школата. Не, Ма, чакай, абе, много сме на високо, няма смисъл. ела при мене, бе, ела при мене. Опа. Искаш ли от и там да направим един мост до тук и тук да някакво надолу да е? Баба, стига бе! Като стълбичка от и тук надолу, например, не знам точно откъде. Знаете ли ко? Ма не точно от края на той, от някъде тук по-насам. Да, почни някакви стълби. Аз тук ще на крафтинга ще направя тук една брадва. Аз отивам да на Брейдж Мевам, ще взимам ресурсите. Добре, аре, давай. Аз ще отсека тук половината гора. Ти отли си. Кой ми Ай, взе... Веска. Чай, крафтинга е тук. Радо? Са.
Радо, Да. и дръж малко тук дърво, направи си една брадва и си сечи дърво. Аз дърво снимах, бе. Не, трябва ни дърво, смисъл събери да има. Събери, ако Събери. можеш. Събери там някакво дърво да има там. Съберете и кабелстон. Дучо ще е за кабел. Ще кажа кабел. Абе, който иска, ама да събере. Да. Аз имам 3 калфто за мен за кирка, не знам. М, Давам мисля- работа тук една кирка. Хора, мисля епизодите да не са много дълги. Смисъл, да. Най-много там 20 минути да кажем. Хора, като съберете доста дърво, ми го дайте, моля ва. Аз съм 28 преработено. Не 29. Аз събирам Абе, било. Трябва ми доста. Но аз съм приемал. Човек, където се държах, ръката се изпочи. Палник. Тя в момента в момента е там. Вие се дай ми после дървото. Чакай. Да не го взема. Знаете ли кой е? Кой? Аз нямам. Ще събера малко вълна. Ще гледам животно, тук всяко жунгала. Ще може да налагвам. Не. Така малко уси. Храна тук, който може да събера, защото е много яйце. На нас чакай, колко човека сме? 4 ли? Да. Да. Значи 12 вълна ни трябва. Аз съм 4, не 5 имам. 6. Пирамидата е весно. 7. О, 8. Още 4 тъкни овце. И сега няма да взема. Има скелет. Къде? Тук. Аз не съм В къщата. В Цели някой. О, скелет, цели ба. Time to mine, добре. После хора са портна до някой. Не, тя ще го прави. Въй, на едно сърце съм. И са за 4 вълна ще трябва да обиколя целия свят. И вие пирамидата. Не! Сериозно ли? Знаеш ли Да. според координатите? Не, обаче трябва да са портнати. А страната мисля, че знам на къде трябва, само да не са смисъл да не ги вземат. Сега как да изляза? Ко си направил ти е? Изчакайте де, човек. Вика, кой искате? Ние бе смисъл стъпала си почнал вече, че си напред с материала. Докато аз си обикалям като пак. Аз пък чем да взема малко дини, смисъл да има какво да ядем. Аз съм брал малко там 6 канали, колко тя не стига за никъде. Ама смисъл долу-горе да има. Дропвайте ми дърво. Малки къде се намираха на колко? На 10. Аз съм на 22. Бе хора, сега ако Колко знаете, че не знам наистина на къде съм яйте вече. И става нощ и ще умра пак. Аз Не, има имам шанс. легло, смисъл имам вода за легло. Има шанс да ги намеря. Ето тук някъде падна бе. Ох. Ето ги бе. И всичко. Ого, бонус кокошки ли ми дадат тук? На промоция ма. Ухо, тук и крави има. Днеска ще седи. На отка на вас какво стои ви трябва, нали? Трябва не. Колко? Чакай, Моя. още. Дам Аз ти имам- 56. Имам точно хора. Събера тук малко крипър. Не, дай добро отношение, брат. Някой експорва ли бе? В смисъл? Никой. Да, експорт. Ми. И край. Сега спортвам се до тебе. Не, дай до Радо. Добре, ме се за джампа. Радо, Да. какво правиш? Опа, сори. Опитвах се в момента да те портна, ама разбрах, че ти вече. Къде е крафтинга, бе? Не знам.
Сега ще Но бил не знаете нов. как искам. Хора, аз не искам вие да си при мене. Сказ кефиш ма. Ма не, тук ще имам... Чай, трябва ни айрон. Не ми трябва. Нямам това при мене. Зомби. Вилигер. Тучо. Я, може да ми опечени. Имам вече 3 опечени. Опа, Дай ми направи. три. Дай ми 3. 10. Имам 3 опечени вече. Ето метат 3. Добре, защото ми трябва кофа. Абе, дай ми опечените, бе! Опечените са печи сега. Че... Ела тук при мене, ела тук при мене. Наско тук при мене, бе. Абе, ще го опека, какво... Имам, Ходим. имам печка. Сега, Искаш трябва ми печка? тук. Не знам, имаш печка. О, Хора, че като мера светла. диамант, кога съм върнала, знаете. Газарите ДГ. Мен ми трябва 3 такушки да си направя кофа. Някой иска ли стон кирка, бе? Не знам, аз събрах стаки 19 дърво. Браво. Я дай. Едно необработващо снене. Всичко съм Аз оставил в поставям да честа. се пукат две, да знаеш. Там, дето аз съм се пушил и той. Само той имам вече. Да, мисля някой да взема. Аз искаш ли две неопечено? Не, тук... Искам каблстоун. Аз искаш ли две неопечено айрон? Аз ще Не. ме просто там. Не. Вие скалотка, виж скалотка. Ух, вече. Че, давам ти нарежка такова. Отивам. Мерси. Сега... Хора си направи инструменти и всичко ще оставя в честа. Веско, възмалко, възмалко. Чакай, не мога, човек, наистина не мога. Знаете, тук има една печка и една един кратен гейбъл, така съм си направил. Някой има ли храна? Ми в честа Ей, има сега ще малко. опека, сега ще опека, сега ще опека. Аз ще търся... Той. Ние нямаме кол, нали? И бях сега тук чупя с камената Добре, си добре, кирка. добре. Пече се храна спокойно. Без бой. Аз кога съм много 14, Добре. знаеш. Просто взема за дем. Ама не съм намерил една пещера, кол. Сега гледаш 2-3 пещери. Да. Махай го той дърво, слагам кола. Не, ама служи малко. Хора, намерих кол. 8 само имахте. Хора, имам 10 кол, имам 12 кол, имам 13 кол. Имам 14 кол. Добре, бе. Не става ли, бе се? Няма проблем. Наско, Човек за помогам. код всичко така питате мен, аз не съм някакъв. Виж. Я? О, мага, много яко си го направил, бе. Я чакай, Радо, я здръпни. Не може. Наско, фактически, ако аз намеря диаманти, може да се правя диаманта кирки да продължавам да ме имам. Да. Защото тук що намерих 5 диаманта. Къде си ти, бе? Ами, в моята мина имам 5 диаманта. Ще Може направя да има- някакъв може да ура. пич. Ми да бринч. Дото Ами, малко и с X-ray. Къде 5 диаманта го лъжиш, бе? Бе се, имам. И ще ти го кажа. бе се. Не кажи. Зомби! Личо, ко лъжи, бе? Нямаш никакви диаманти, бе. Ти има при мене. Трепотръсни. Знаете ли... Гледаш тук в къща. Лад, кога ги изкопава, човек? Сега долу изнъж ми планаха по краката. Копах рестон. Чух лава и продължах да я копая и ми дълга. Мага, добре, бе. Наско ще направя на кирка, а някой просто тук да оставя един меч да правя. Наско да ми оставя тук един меч да се бити с зомбството, ми може да не ми трябва. Наско, ще направя кирка и меч за мен, става ли? Месе. Наско? Наско? Прави ли? Мисля това да е за този епизод. Аз бях геймър, с мене бяха Nowplay BG, Радо Games BG и Дучо. Това беше епизод първи на Survival ни и чао!